Това снима много оригинално, бе, брат. Човек, тя е много транспортна, бе. Как транспортната? Аз си е за експерти само. Имаш ли си? Да, бе, снимам в момента. Краси тук. Абе, нагоре те нещо обецват и съм притеснен. Ще видим ако ще става. Дай. Чакай, виж, че го няма. Анила, дай му газва! Аре, Вълка! Майка му е бана и... Дай му! Ау! Мамария, тука! Ау! Това не може гасне. Бати бетата, братле, тая е от... Валка тука пътя. Ти ги обича си правиш... Под при малко вземи въздух. Под при, че много ще е тако. Не те долу тръгна към дърето. Ма това малко камъче тук, как обърна каруцата да ева, майка. Ама не, иначе па си е транспортната... Валка, тук елата е с колелото си седи. Нагоре ще е интересно. Нагоре според мен ще береме ягоди и ние. Аре, краси! Аме, че това ще се закупи. Макар че имаше те последните не беха сериозни играчи. То с кариолито май друг път съм го виждал. Това не е джуката. Кой? Не е джуката, това е тоя бег. Браво бе! Много живо копеле, браво! Много живо копале това краси, бе, братче. Живо в карач краси, викам. Абе, виж как е паднало това големото. Миленчо, ще го извадиш от там, брат. Да не гаса камерата. Ау, траяли, гледай, брат. Джимбина, пусна. Повече гъщица. Не, върни го. Са от тука, командата газ, чорапи на метало и си горе. Вълка, какво правим? Давай, дери, айде. Дери. Пусни само вече. Ама газ, чорапи на метало трябва да даде. Той има един час и виж колко остава. Няма никой. Добре се ви. Дай сега да видим кой си дърпа мотора, сложи тук, да си дърпаш твоя мотор. Айде! Майка му е бана в газа! Милена, я да го пусни направо и го качи долу, ще му еба майка. Повече газ! Да. Нема бета да не е излезнала некъде. Без значение кой е пилота, майка му да е. Преба пътеката да му. Аре, газ.